честито на победителите. Какво е на вкус шампанското? Гот ли беше? Ами да, винаги е хубаво, когато си победител. Какво да кажа, при положение, че за първи път играя финал и го печеля, едва ли има някой, който да е по-щастлив от мене. Кажете няколко думи за организацията. Хареса ли ви турнира? Да, аз мисля, че турнира не само този, а като цяло веригата на НТЛ са винаги представили професионално и на ниво турнирите. Нямам някакви забележки към организацията. Няма по-добри турнири от НТЛ. Благодарение на тях израснаха всички стезатели. И лятото просто се заема много с тренировъчен процес и това помага и за играта в зала. Това ли е пътя според вас да се стимулира желание у младите да играят волейбол? Ами да, това е пътя. Както виждате тези младите момчета, където бяха на финала, те са нашите спаринг партньори и виждате какво израстване правят и те. Аз се радвам много за тях. Вашите амбиции в личен план за бъдеще? Ами за бъдеще ще видим, ще решим. Всичко е възможно. Аз ще коментира по-нататък, има време. Сега да се насладим на мига и на победата. Искам да благодаря на Николай, че ми гласува доверие. Успях по някакъв начин да го превъргая, макар на последния турнир. Благодаря за което. Аз бях сигурен в Андрей и затова си го избрах него. Просто на първия турнир на МТЛ му беше малко притеснител, защото му беше за първи турнир, но той доказа и аз доказах, че той е добър партньор за мен. Благодаря ви, приятен път.